Карло Мухър. Атомното поле, Мухър стреля, ЦСКА открива в Благоевград. В 70 минути след началото ЦСКА се нуждаеше от неочакван герой и го намира в лицето на Карло Мухър. Без израз на емоции от Стойчо Младенов, но 20 минути преди края, най-после, зелената стена на Пирин е разбита и то най-вече от индивидуалните действия на червените. Е, вероятно в момент, в който геройствата се очакваха от Георги Йомов, от Джорди Кайседо, от Греъм Кери, дори от Юан Бай, Мухър бе погледнат от защитата на Пирин като най-малката заплаха, но пък се оказва този, който в момента прави разликата. Три отигравания, настрой топката на по-силния си десен крак. Карло Мухър, асистенция на сметката на Йоан Баи и безкомпромисен и много прецизен завършващ удар от халфа, който оставя Хенгелман без отговор. ЦСКА повежда с 1-0 в финалните 20 минути. Оказа се герой и срещу Царско село, не толкова назад във времето, Карло Мухър, вкарвайки тогава победния гол за 2-1 в добавеното време на срещата. Дали и днес гола на Мухър няма да е с цената на трите точки?